Видението на Амосовия син Исаия, което видя за Юдея и Йерусалим в дните на юдейските царе Озия, Йотам, Ахаз и Езекия. Чуйте небеса и дай охо землю, защото Господ е говорил, като е казал: деца отхраних и възпитах, но те се разбунтуваха против мен. Волът познава стопанина си и оселът яслите на господаря си, но Израел не знае, народът ми не разсъждава. Уви, грешни народе, народ натоварен с беззаконие, роден на злодеи, деца, които постъпвате разтленно, изоставиха Господа, презряха святия Израилев, отделиха се и се върнаха назад. Защо да бъдете още бити, че се бунтувате повече и повече? Вече всяка глава е болна и всяко сърце е изнемощяло, от стъпалото на крака дори до главата. Няма в някое тяло здраво място, а струпи и синини и гноясали рани, които не са почистени, нито превързани, нито омекчени с масло. Страната ви е пуста, градовете ви изгорени с огън, земята ви чужденци я пояждат пред очите ви, и тя е пуста, като разорена от чужденци, и Сионовата дъщеря е оставена като колиба в лозе, като навес в градина с краставици, като обсаден град. Ако Господ на силите не беше ни оставил малък остатък, като Содом бихме станали, на Гомор бихме заприличали. Чуйте словото Господне, князе Содомски, слушайте пулката на нашия Бог, народе Гоморски. Защо ми е големият брой на жертвите ви? Господ казва: сит съм от всеизгаряне на овни и от тластина на огоени, и не ми е угодна кръв от телета или от агнета, или от едри козли. Когато идвате да се явявате пред мен, кой е поискал от вас това, да тъпчете дворовете ми? Не принасяйте вече суетни приноси, тъмянът е мерзост за мен. Също и новолунията, и съботите, и свикването на събранията. Не мога да търпя беззаконието, заедно с тържествено събрание. Душата ми мрази новолунията ви и празниците ви. Досада са за мен, дотегна ми да ги търпя. И когато простирате ръцете си, ще крия очите си от вас. Даже когато принасяте много молитви, не искам да слушам. Ръцете ви са пълни с кръв. Измийте се, очистете се, отстранете от очите ми злото на делата си. Престанете да вършите зло, научете се да правите добро. Настоявайте за правосъдие, поправяйте угнетителя, отсъждайте право на сирачето, застъпвайте се за вдовицата. Елате сега, за да разискваме, казва Господ. Ако греховете ви са като мораво, ще станат бели като сняг. Ако са румени като червено, ще станат като бяла вълна. Ако слушате на драго сърце, ще ядете благото на земята. Но ако откажете и се разбунтувате, ще бъдете изпосечени с меч, защото устата Господни изговориха това. Как стана блудница верният град, който беше пълен с правосъдие, правда обитаваше в него, а сега – убийци. Среброто ти стана шлак, виното ти се смеси с вода, твоите князе са бунтовници и са участници на крадци. Всеки от тях обича подкупи и тича след възнаграждения. Те не осъждат право сирачето, нито идва при тях делото на вдовицата. Затова казва Господ Йехова на силите, всемогъщият Израилев: ах, ще се облегча от противниците си и ще отдам възмездие на враговете си, и пак ще сложа ръката си върху теб и ще очистя шлака ти като слуга, и ще отделя от теб всеки примес, и ще възстановя съдиите ти, както по-рано, и съветниците ти, както отначало, след което ще се наречеш град на правда, верен град. Сион ще се изкупи чрез правосъдие, и тези, които се върнат в него чрез правда, а беззаконниците и грешниците ще бъдат съкрушени заедно, и тези, които са изоставили Господа, ще загинат, защото ще се посрамят поради дъбовете, които пожелахте, и ще се смутите поради градините, които избрахте, понеже ще стана като дъб, чието листа вехнат, и като градина, която няма вода. И силният ще бъде като кълчища, а делото му като искра, и то ще изгори заедно с него, без да има кой да ги гаси. Словото, което се откри на Амосовия син Исаия за Юдея и Йерусалим. В следващите дни хълмът на дома Господен ще се утвърди по-високо от всички хълмове и ще се издигне над бърдата, и всички народи ще се стекат на него, и много племена ще отидат и ще кажат: елате да възлезем на хълма Господен, в дома на Якововия Бог. Той ще ни научи на пътищата си, и ние ще ходим в пътеките му.
защото от Сион ще излезе поуката и Словото Господно от Иерусалим. Бог ще съди между народите и ще решава между много племена, и те ще изковат мечовете си на палешници и копията си на сърпове. Народ против народ няма да вдигне меч, нито ще се учат вече на война. Доме Яковов, елате и нека ходим в Господната светлина, понеже ти си изоставил народа си, Якововия дом, защото те се напълниха с обичаи от изток и станаха гадатели по облаци като филистимците, изключиха завет с синовете на чуждородците, и земята им се напълни с сребро и злато, и нямат край съкровищата им, напълни се земята им и с коне, и нямат край колесниците им, земята им се напълни и с идоли, поклониха се на делата на своите си ръце, и на онова, което самите им пръсти направиха, и се наведе долният човек и се сниши големецът, затова не дей им прощава, влез в скалата и се скри в пръста, поради страха от Господа и поради славата на Неговото величие. Гордите погледи на хората ще се унижат и високоумието им ще се наведе, а само Господ ще се възвиси в онзи ден, защото ще има ден, когато Господ на силите ще бъде против всеки горделив и надменен човек и против всичко, което се надига и ще се унижи, против всички ливански кедри, високи и издигнати, и против всички васански дъбове, против всички високи планини и против всички възвишени барда, против всяка висока кула и против всяка укрепена стена, против всички търсийски кораби и против всичко, което е приятно да се гледа. Гордото поведение на човека ще се прекърши и надменността ще се унижи, а само Господ ще се възвиси в онзи ден, и идолите съвсем ще изчезнат, и хората ще влязат в пещерите на скалите и в дупките на земята, поради страха от Господа и поради славата на величието му, когато стане да разтърси земята. В онзи ден човек ще хвърли на картиците и прилепите сребърните и златните идоли, които си е направил, за да им се кланя, за да влезе в канаристите подземия и в пукнатините на скалите, поради страха от Господа и поради славата на величието му, когато стане да разтърси земята. Престанете да се надявате на човек, в чието ноздри е лъх, защото за какво може да се разчита на него? Защото ето, Господ Йехова на силите ще отнеме от Иерусалим и от Юдея подкрепата и опората, всяка подкрепа от хляб и всяка подкрепа от вода, всеки силен и всеки воин, съдията и пророка, прорицателя и стареца, петдесетника и почтения, и съветника, изкусния художник и красноречивия гадател, и ще им дам деца за князе, които детински ще владеят над тях, и хората ще бъдат огнетявани, човек от човека, и всеки от ближния си, детето ще се големее против стареца, и нищожният против почтения. Когато човек улови брата си от бащиния си дом и му каже, ти имаш облекло, стани ни управител, и нека бъде под твоя ръка това разорено място, в същия ден той ще се закълне. Не искам да стана изцелител, защото в къщата ми няма нито хляб, нито облекло. Няма да ме поставите управител на народа, защото Иерусалим рухна, Юдея падна, понеже и каквото говорят и каквото правят са противни на Господа и дразнят славните му очи. Изгледът на лицето им свидетелства против тях, и те като Содом вършат греха си явно, не го крият. Горко на душата им, защото сами на себе си въздадоха зло. Кажете на праведника, че ще му бъде добре, защото всеки такъв ще яде плода на делата си. Горко на беззаконника, на него ще бъде зле, защото въздаянието му ще бъдат делата на ръцете му, а за моя народ деца ги огнетяват и жени владеят над тях. Народе мой, вашите водачи ви въвеждат в заблуда и развалят пътя, по който ходите. Господ става за съд и застава да съди племената. Господ ще влезе в съд с старейшините на народа си и с князете им и ще им каже: вие сте, които сте похабили лозето, ограбеното от сиромаха е в къщите ви. Защо разломявате народа ми и смилате лицата на сиромасите? Казва Господ Йехова на силите. При това, казва Господ, понеже сионските дъщери са горди и ходят с извисена шия и с безсрамни очи, ходят също ситно и дрънкат с виришки на краката си, затова Господ ще удари с краста темето на сионските дъщери и Господ ще открие голотата им. В същия ден Господ ще отнеме славата на дрънкалките, мрежестите за братки и луничките,
обиците, гривните и тънките була, и връзките за глава, веришките около глезените и поясите, парфюмните кутии и талисманите, пръстените и обиците на носа, тънките на метала и туниките, шаловете и кесиите, огледалата и тънките ризи, митрите и покривалата, и вместо благоухание ще има гнилост, вместо пояс – въже, вместо накъдрени коси – плешивост, вместо нагръдник – опасване с вретище, и вместо красота – белези от изгаряне. Мъжете ти ще паднат от меч, а силата ти – във война. И портите на Сион ще охкат и ще плачат, а той ще седи на земята изоставен. И в онзи ден седем жени ще се хванат за един мъж и ще му кажат: «Ние ще ядем свой си хляб и ще обличаме своите си дрехи, само нека се наричаме с твоето име, ти отними нашия срам». В същия ден фиданката Господня ще бъде красива и славна, и плодът на земята изряден и приличен за избавените измежду Израел, и останалите в Сион и оцелелите в Иерусалим ще се нарекат святи, всички, които са записани в Иерусалим за живот, когато Господ измие нечистотата на Сионовите дъщери и очисти кръвта на Иерусалим отсред него, чрез дух, който съди, и чрез дух на изгаряне, и над всяко жилище на хълма Сион и над събранията му, Господ ще създаде облак и дим денем, а светлина от пламенен огън нощем, защото ще има покрив над цялата слава, и ще има заслон да засенява от пека денем, и ще служи за прибежище и защита от буря и дъжд. Сега ще пея на любимия си, песен на обичния си за лозето му. Любимият ми имаше лозе на много плодородно бърдо, окопа го и го очисти от камъните, и го насъди с отбрана лоза, съгради кула сред него, изкопа още и лин в него, и очакваше сладко грозде, но то роди диво. И сега, иерусалимски жители и юдейски мъже, отсъдете, моля, между мен и лозето ми. Какво повече беше възможно да се направи за лозето ми, което не му направих? Защо тогава, когато очаквах да роди сладко грозде, то роди диво? И сега ще ви кажа какво ще направя с лозето си. Ще махна плета му и то ще се похъби. Ще разбия оградата му и то ще бъде потъпкано. И ще го запустя. Няма да бъде подрязано, нито прекопано, а ще роди глогови и шипки. Ще заповядам още на облаците да не изливат дъжд над него, защото лозето на Господа на силите е Израелевият дом, и юдейските мъже са градината, която го зарадва. И той очакваше от тях правосъдие, но ето кръвопролитие, правда, но ето вопъл. Горко на онези, които прибавят къща към къща и събират нива с нива, докато не остане място, и вие си направите да живеете сами сред земята. Господ на силите ми казва в ушите: наистина, много къщи ще запустеят без жители, даже големи и хубави къщи, защото 10 уврата лозе ще дадат само един бад вино, а един кор семе ще даде само една ефа плод. Горко на онези, които подраняват сутрин, за да търсят спиртно питие, които продължават до вечер, докато ги разпали виното, и с арфа и псалтир, стъпанче и свирка, и с вино са техните угощения, а не се взират в делото Господне, нито са внимавали в действието на ръцете му. Затова моят народ е закаран в плен, защото няма знание, а и почтените им мъже умират от глад, и множеството им съхне от жажда. Затова става по-лакома преизподнята и отваря безмерно устата си, и в нея слизат славата им и множеството им и великолепието им и онези, които се веселят между тях. И долният човек се навежда, и големесът се унижава, и очите на високоумните се свеждат, а Господ на силите се възвисява чрез правосъдие, и святият Бог се освещава чрез правда. Тогава агнетата ще пасат, както в пазбищата си, и чужденци ще изядат за пустелите пазбища на богатите. Горко на онези, които теглят беззаконието с въжета от лъжи и греха, като сремат си от товарна кола, които казват: нека бърза, нека ускори делото си, за да го видим, и нека приближи и дойде намерението на святия Израилев, за да го разберем. Горко на онези, които наричат злото добро, а доброто зло, които заменят тъмнина за светлина, а светлина за тъмнина, които заменят горчиво за сладко, а сладко за горчиво. Горко на онези, които са мъдри в своите очи и които са разумни пред себе си.
горко на онези, които са герои в пиенето на вино и силни да приготвят спиртно питие, които за дарове оправдават беззаконника и отнемат от праведника правото му. Затова както огнен пламък поглъща плявата и както сламата се губи в пламъка, така и техният корен ще изгние и цветът им ще се разпръсне като прах, защото отхвърлиха поуката на Господа на силите и презряха думата на святия Израилев. Затова гневът на Господа пламна против народа му, и той протегна ръката си против тях и ги порази, и потрепериха хълмовете, и техните трупове станаха като смет сред улиците. При все това гневът му не се отвърна, а ръката му е още протегната. И той ще издигне знаме за народите отдалеч и ще засвири за всеки от тях от края на земята. И ето, те скоро ще дойдат набързо. Никой от тях няма да се умори, нито ще се спъне, никой няма да задреме, нито ще заспи, нито ще се разпаше поясът от кръста им, нито ще се скъса ремъкът на обувките им. Стрелите им са остри и всичките им лъкове опънати. Копитата на конете им ще се смятат за кремък и колелата им за вихрушка. Ревът им ще бъде като на лъв. Те ще реват като млади лъвове. Да, ще реват и ще сграбчат лъва и ще го завлекат, и няма да има кой да го отърве. И в същия ден ще реват против тях като морското бучене. И ако погледне някой към земята, ето тъмнина и неволя, и светлината помрачена през облаците й. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа седнал на висок и издигнат престол, и полите му изпълваха храма. Над него стоеха серафимите, всеки от които имаше по 6 крила, с 2 покриваше лицето си, с 2 покриваше краката си и с 2 летеше. Те викаха един през друг: «Свят, свят, свят Господ на силите, славата му изпълва цялата земя». И основите на праговите се поклатиха от гласа на онези, които викаха, и домът се напълни с дим. Тогава казах: «Горко ми, защото загинах, тъй като съм човек с нечисти устни и живея между хора с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите». Тогава при мен долетя един от серафимите, като държеше в ръката си разпален въглен, който беше взел със щипци от олтара, и като го допря до устата ми, каза: «Ето, това се допря до устните ти, и беззаконието ти бе отнето, и грехът ти бе умилостивен». После чух гласа на Господа, който казваше: «Кого да изпратя и кой ще отиде заради нас?» Тогава казах: «Ето ме, изпрати мен». Той каза: «Иди, кажи на този народ: с уши непрекъснато ще чувате, но няма да схванете, и с очи непрекъснато ще гледате, но няма да разберете. Направи да закоравее сърцето на този народ и направи да натегнат ушите им и затвори очите им, да не би да гледат с очите си и да слушат с ушите си и да разберат със сърцето си и да се обърнат и да бъдат изцелени». Тогава казах: «Господи, до кога?» А той отговори: «Докато запустеят градовете, за да няма жител, и къщите, за да няма човек, и страната да запустее съвсем, докато Господ отдалечи хората и напуснатите места сред земята бъдат много. Но още ще остане в нея една десета част, и тя ще бъде разорена, но както на теревинта и дъба пънът им остава, когато бъдат отсечени, така святият род ще бъде пънът и». И в дните на юдейския цар Ахаз, син на Йотам, Озиевия син, сирийският цар Расин и израелевият цар Факей, Ромелиевият син, излязоха против Йерусалим, за да воюват против него, но не можаха да го завладеят. Тогава известиха на Давидовия дом: «Сирия се съюзи с Ефрем, и сърцето на Ахаз и сърцето на народа му се разклатиха, както горските дървета се разклащат от вятъра». Тогава Господ каза на Исая: «Излез сега да посрещнеш Ахаз, ти и синът ти Сеяр Ясуф, при края на водопровода на горния водоем, по пътя към Тепавичарската нива, и му кажи: „Гледай да си спокоен, не се плаши, нито се показвай малодушен. Поради тези две опашки на димящи главни, поради яростния гняв на Расин и Сирия и на Ромелиевия син, понеже Сирия, Ефрем и Ромелиевият син имаха лошо намерение против теб, като казаха: „Да излезем против Юдея и да я разорим, и да си пробием пролом в нея, и да поставим Тавиеловия син за цар над нея“. Затова така казва Господ Йехова: „Това няма да стане, нито ще бъде, защото главата на Сирия е Дамаск, а главата на Дамаск – Расин.
и в течение на 65 години Ефрем ще бъде съкрушен, така че вече да не е народ. Ефрем, чиято глава е Самария, а глава на Самария – Ромелиевият син. Ако не вярвате в това, вие няма да бъдете утвърдени. И Господ говори още на Ахаз: поискай си знамение от Господа твоя Бог, искай го или в дълбината, или в висината горе. Но Ахаз отговори: няма да искам, нито ще изпитам Господа. А Исаия каза: слушайте сега, доме Давидов, малко нещо ли вие да досаждате на хора, че ще досаждате и на моя Бог? Затова сам Господ ще ви даде знамение. Ето, девица ще зачене и ще роди син, и ще го нарече Емануил. С гъстено мляко и мед ще яде, когато се научи да отхвърля лошото и да избира доброто, защото преди детето да се научи да отхвърля лошото и да избира доброто, тази земя, от чието двама царе се отвръщаваш ти, ще бъде изоставена. Господ ще докара на теб, на твоя народ и на бащиня ти дом такива дни, каквито не са идвали от деня, когато Ефрем се е отделил от Юда, ще докара асирийския цар. И в същия ден Господ ще призове мухите, които са в най-далечните околности на египетските реки, и пчелите, които са в асирийската земя, и те ще дойдат, и всичките ще накацат по запустелите долини и в дупките на канарите, и на всяка драка, и на всяко пазбище. В този ден Господ ще обръсне с браснач, наето тата краката, асирийския цар, главата и космите на краката, даже и брадата ще смъкне. В същия ден човек, който храни крава и две овце, ще яде сгъстено мляко от изобилието на млякото, което ще дават, защото сгъстеното мляко и мед ще яде всеки, който е останал в страната. И в онзи ден всяко място, където имало 1000 лози, по 1000 сребърника, ще бъдат за глогове и тръни. С стрели и лъкове ще дойдат хора там, защото цялата страна ще стане само глогове и тръни. Поради страх от глогове и тръни, ти няма да дойдеш на никой хълм, копан сега с търнокоп, а ще бъде място, на което ще изпращаш говеда и което ще тъпчат овце. И Господ ми каза: вземи си една голяма дъска и напиши на нея с обикновени букви за Махер, Шалал, Хаш, База. И аз си избрах за верни свидетели свещеника Урия и Захария, Еверехиевия син. И така отидох при пророчицата, и тя зачена и роди син. И Господ ми каза: наречи го Махер Шалал Хаш Бас, защото преди детето да се научи да вика татко мой и майко моя, богатството на Дамаск и плячките на Самария ще бъдат занесени пред асирийския цар. И Господ ми говори пак: понеже този народ се отказа от тихо течащите си луамски води и се радва за Расин и за Ромелиевия син, затова ето Господ извежда върху него силните и големи води на Ефрат, асирийския цар и цялата му слава, и като прелее всичките си канали и наводни всичките си брегове, ще нахлуе и през Юдея, ще наводни и ще прелее, ще стигне до Гуша, и разперените му крила ще напълнят ширината на земята ти, Емануиле. Струшете се, народи, бъдете разломени, и чуйте всички, които сте в далечни страни. Опашете се, но ще бъдете разломени. Опашете се, но ще бъдете разломени. Съветвайте се помежду си, но съветването ще се осуети. Говорете дума, но тя няма да устои, защото Бог е с нас. Защото така ми говори Господ със силна ръка и ме научи да не ходя по пътя на този народ, като каза: не наричайте съюз всичко, което този народ нарича съюз, и не се бойте от това, от което те се боят, нито се плашете. Господ на силите, Него осветете, от Него се страхувайте и от Него треперете. И Той ще бъде за светилище, но и за камък, по който да се спъват, и за канара, поради която да се оскърбяват двата Израелеви дома, за мрежа и за примка на иерусалимските жители. У него мнозина ще се спънат, ще паднат и ще се съкрушат, и в нея ще се впримчат и ще се уловят. Завържи увещанието, запечатай пулката между учениците ми, и аз ще чакам Господа, който кри лицето си от Яковия дом, и на него ще се надявам. Ето, аз и децата, които ми е дал Господ, сме за знамение и за предвещание в Израел, от Господа на силите, който обитава на хълма Сион. И когато ви кажат: допитвайте се до запитвачите на зли духове и до врачовете, които шепнат и мърморят, отговорете: не трябва ли един народ да се допита до своя Бог? Ще прибегне ли при мъртвите заради живите? Нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово,
наистина няма зазоряване за тях. Те ще минат през тази земя зле притискани и изгладнели, и когато огладнеят, ще негодуват, ще злословят царя си и Бога си и ще погледнат нагоре. После ще се взрат в земята и ето скръб и тъмнина, мрак на измъчване и широко разпростряла се черна нощ. Но на измъчената земя няма да има мрак, както в предишните времена, когато той унижи земята на Заволон и земята на Нефталим, но в следващите времена ще я направи славна, нея, която е по пътя към езерото оттатък Йордан, Галилея на народите. Народът, който ходеше в тъмнина, видя голяма светлина, на онези, които седяха в земя на мрачна сянка, им изгря светлина. Умножил си народа, увеличил си радостта му, радват се пред теб, както се радват във време на жътва, както се радват, когато делят плячка, защото ти си струшил, както в деня на Мадиян, тежкия им хомот, тоягата за плещите им и бича на огнетителя им, защото всеки бутуш на обутия воин в шума и облеклата, валяни в кръв, ще бъдат за изгаряне и гориво за огън, защото ни се роди дете, син ни се даде, и управлението ще бъде на рамото му, и името му ще бъде чудесен съветник, Бог могъщ, отец на вечността, княз на мира. Управлението му и мирът непрестанно ще се увеличават на Давидовия престол и на неговото царство, за да го утвърди и поддържа чрез правосъдие и правда от сега и до века. Ревността на Господа на силите ще извърши това. Господ изпрати слово на Яков, и то връхлетя и върху Израел, и целият народ ще го познае, дори Ефрем и жителите на Самария, които гордо и с надменно сърце казват: кирпичите паднаха, но ние ще съзидаме с дялани камъни. Черниците бяха изсечени, но ще ги заменим с кедри. Затова Господ ще повдигне върху него онези, които се противиха против Расин, и ще възбуди неприятелите му, сирийците отпред и филистимците отзад, и те ще изядат Израел с отворени уста. При все това гневът му не се отвърна, а ръката му е още протегната. Но пак народът не се връща към този, който го поразява, нито търсят Господа на силите. Затова Господ ще отсече от Израел в един ден и глава, и опашка, палмов клон и тръстика, старецът и почтения мъж, той е глава, а пророкът, който получава лъжи, той е опашка. Защото водачите на този народ го заблуждават и водените от тях загиват, затова Господ няма да се зарадва за юношите им, нито ще се смили над сирачетата и вдовиците им, понеже те всички са нечестиви и злодеи, и всички уста говорят безумие. При все това гневът му не се отвърна, ръката му е още протегната, защото беззаконието изгаря като огън, който поглъща глоговете и тръните. Да, той плъмти в горските гасталаци, и те се издигат като тежки облаци дим. От гнева на Господа на силите земята изгоря, и народът ще бъде като гориво за огън. Никой не жали брат си. Човек ще граби отдясно, но ще остане гладен, и ще яде наляво, но няма да се насити. Всеки от тях ще яде плътта на своята мишца, Манасия, Ефрем и Ефрем Манасия, и те заедно ще бъдат против Юда. При все това гневът му не се отвърна, а ръката му е още протегната. Горко на тези, които постановяват неправедни наредби, и на писачите, които пишат извратеност, за да лишат сиромасите от правосъдието и да отнемат правото на сиромасите от народа ми, така че вдовиците да им станат плячка и те да съблекат сирачетата. И какво ще направите в деня, когато ще бъдете наказани, и в опустошението, което ще дойде отдалеч? Към кого ще прибягвате за помощ и къде ще оставите славата си? Нищо не им остава, освен да се наведат между пленниците и да паднат под убитите. При все това гневът му не се отвърна, а ръката му е още протегната. Горко на асириеца, жезъла на гнева ми, тоягата, в чиято ръка е моето негодование, ще го изпратя против един нечестив народ и ще му дам за ръка против народа, на който се гневя, за да извърши грабеж и да улови плячка и да ги стъпче като калта по пътищата. Обаче намерението му не е да направи така, нито мисли така сърцето му, а в сърцето му е да съсипе и да изтреби немалко народи, защото казва: всичките ми князе не са ли царе? Халне не е ли както Каркемиш? Емат не е ли както Арфат? Самария не е ли както Дамаск? Както ръката ми е стигнала царствата на идолите,
чието изваяни идоли бяха повече от иерусалимските и самарийските, няма ли да направя на Иерусалим и на неговите кумири, както направих на Самария и на нейните идоли? Затова, когато Господ завърши цялото си дело над хълма Сион и над Иерусалим, ще накажа, казва той, плода на надменното сърце на асирийския цар и славенето на надигнатите му погледи, защото той казва: със силата на своята ръка извърших това и с мъдростта си, понеже съм разумен, и преместих границите на народите, разграбих съкровищата им, и като силен свалих седящите на високо, и ръката ми намери като гнездо богатството на племената, и както някой събира оставени яйца, така аз събрах целия свят, и никой не поклати крило, не отвори уста, нито нададе звук. Дали секирата ще се възвеличава против този, който сече с нея? Ще се големее ли трионът против този, който го движи? Като че ли жезлът би поклатил тези, които го вдигат, или тоягата би повдигнала този, който не е дърво? Затова Господ, Господ на силите, ще прати на тлъстите му мършавост и под славата му ще се запали пожар, като пожар от огън. Светлината на Израел ще бъде за огън и святият негов за пламък, и ще изгори и поеде тръните му и глоговете му в един ден, ще погуби и славата на гората му и на плодовитото му поле, и душа, и тяло, и ще бъде както когато изнемоще е болен, а останалите дървета от гората му ще са малко, дотолкова, че да може дете да ги запише. И в онзи ден останалите от Израел и избавените от Яковия дом няма вече да се облягат на този, който ги порази, а ще се облягат с истина на Господа, святия Израелев. Останалото от Яков ще се обърне към могъщия Бог, защото ако и да е народът ти Израилю като морския пясък, само остатък от тях ще се върне. Взето е решение за погубване, препълнено с Божията правда, защото Господ, Бог на силите, ще извърши според решението погубване на цялата страна. Затова така казва Господ, Бог на силите: народе мой, който живееш в Сион, не се бойте от асирийца, дори и да ви удари с жезъл и вдигне тоягата си против вас, според както я издигна Египет, защото още твърде малко и негодуването ми ще престане и гневът ми ще се обърне за тях на погибел, и Господ на силите ще подбуди против него бич, както в поразяването на Мадиан при канарата Ориф, и жезълът му ще се издигне над морето и ще го възвиси, както го възвиси над Египет. В онзи ден товарът му ще се премести от плещите ти и хомотът му от врата ти, и хомотът ще се струши поради помазанието ти. Той дойде в Гаят, мина през Мигрон, в Михмас разтваря вещите си, минаха през прохода, нощуваха в Гава. Рама трепери, Гавая Саулова се разбягва, извикай с висок глас, Галимова дъще, слушай, Лаисе, и ти, бедни Анатоте, Мадмина е бежанец, жителите на Гивим се събират на бяг, и като престои само днес в Ноб, ще помаха с ръката си към хълма на Сионовата дъщеря, към хълма на Иерусалим. Ето, Господ Йехова на силите ще изкастри хубавите клончета със страшна сила, високо израсналите ще бъдат отсечени и издигнатите ще се снишат, ще изсече с желязо горските гасталаци и ливан ще падне чрез могъщия. И ще израсне стъбло от есеевия пън, и израстък от корените му ще носи плод, и духът Господен ще почива върху него, дух на мъдрост и разум, дух на съвет и сила, дух на знание и страх от Господа, и той ще се наслаждава в страха от Господа, така че няма да съди според каквото гледа с очите си, нито ще решава според каквото чува с ушите си, а с правда ще съди сиромасите, и с правота ще решава в полза за смирените на страната, ще порази страната с жезъла на устата си, и с диханието на устните си ще умъртви нечестивие. Правдата ще бъде пояс на кръста му и верността пояс на хълбоците му. Вълкът ще живее с агнето, рисът ще си почива с ярето, телето, лъвчето и огоените ще бъдат заедно, и малко дете ще ги води. Кравата и мечката ще пасат заедно, малките им ще си почиват задружно, и лъвът ще яде слама, както волът, кърмачето ще играе над дупката на аспида, и отбито дете ще слага ръката си в гнездото на ехидна. Те няма да навреждат, нито погубват в цялата ми свята планина, защото земята ще се изпълни съзнание за Господа, както водите покриват дъното на морето, и в онзи ден, към есеевия корен, който ще стои като знаме на племената,
Към него ще прибягват племената и неговото място на покой ще бъде славно. В онзи ден Господ пак втори път ще възвърне с ръката си останалите от народа си, които ще останат от Асирия, от Египет, от Патрос, от Хуш, от Елам, от Сенаар, от Емат и от морските острови, и ще издигне знаме за народите, и ще събере изгонените на Израел, и ще събере в едно разпръснатите на Юдея от четирите краища на земята, а Ефремовата завист ще се махне и нападателите от Юдея ще бъдат унищожени. Ефрем няма да завижда на Юда и Юда няма да притеснява Ефрем, а ще налетят на рамената на филистимците на запад, заедно ще оберат и жителите на изток, ще прострат ръката си върху Едом и Моав и амонците ще им се покорят. И Господ ще наложи забраната си върху залива на Египетското море, чрез изсушителния си вятър ще помаха с ръката си върху Ефрат, ще го раздели на 7 потока и ще направи да го минават с обувки, и ще има път от Асирия за останалите от народа му, които ще оцелеят, както имаше за Израел в деня, когато излезе от египетската земя. В онзи ден ти ще кажеш: Господи, ще те славословя, защото дори да си се разгневил на мен, гневът ти се отвърна и ти си ме утешил. Ето, Бог ми е спасение, ще уповавам и няма да се боя, защото Господ Йехова е моя сила и песен, и Той стана мое спасение. Затова с веселие ще почерпите вода от изворите на спасението, и в онзи ден ще кажете: славословете Господа, прогласете името Му, изявете делата Му между племената, припомнете, че Неговото име е възвишено. Пейте на Господа, защото извърши велики дела. Нека това бъде познато по цялата земя. Извикай и възкликни, Сионска жителко, защото святият Израилев е велик сред теб. Пророчество за Вавилон, изявено във видение на Исая, Амосовия син. Вдигнете знаме на гола планина, извикайте с висок глас към тях, помахайте с ръка, за да влязат във вратите на благородните. Аз заповядах на посветените си, повиках още и силните си, за да извършат волята на гнева ми. Да, онези, които се радват на моето величие, гласът върху планините на множеството приличаше на голям народ, шумен глас от царството на събраните народи. Господ на силите преглежда воинството си за бой, те идат от далечна страна, от небесните краища, дори Господ и оръжията на негодуванието му, за да погуби цялата земя. Ридайте, защото денят Господен наближи, ще дойде като унищожение от Всемогъщия. Затова всички ръце ще отслабват и сърцето на всеки човек ще се стопи. Те ще се смутят, болки и скърби ще ги обземат, ще бъдат в болки, както жена, която ражда. Удивени ще гледат един към друг, лицата им лица на пламък. Ето, денят Господен иде, лют с негодувание и пламенен гняв, за да опустоши земята и да изтреби от нея грешните й, защото небесните звезди и съзвездия няма да дадат светлината си, слънцето ще потъмнее при изгрева си и луната няма да сияе със светлината си. Ще накажа света за злината им и нечестивите за беззаконието им. Ще направя да престане надменността на гордите и ще смиря високоумието на страшните. Ще направя човек да е по-скъп от чисто злато. Да, хората да са по-скъпи от офирското злато. Затова ще разклатя небето и земята от разтърсване ще се премести при гнева на Господа на силите в деня на пламената му ярост. Те ще бъдат като гонена сърна и като овце, които никой не събира. Ще се връщат всеки при народа си и ще бягат всеки към земята си. Всеки, който бъде намерен, ще бъде пронизан, и всички заловени ще паднат под меч. Младенците им също ще бъдат смазани пред очите им, къщите им ще бъдат ограбени и жените им изнасилвани. Ето, ще подбудя против тях мидяните, които няма да смятат среброто за нищо, а колкото до златото, няма да се наслаждават на него, а с лъковете си ще смажат юношите и няма да се смилят над плода на отробата, окото им няма да пощади децата. Из Вавилон, славата на царствата, красивия град, с който се гордеят халдейците, ще бъде както когато Бог съсипа Содом и Гомор, и никога няма да бъде населен, нито ще бъде обитаван от род в род, нито арабите ще разпъват шатрите си там, нито овчари ще отправят стадата си да почиват там, а диви котки ще почиват там, къщите им ще бъдат пълни с виещи животни, щрауси ще живеят там,
и пръчове ще скачат там, хиени ще вият в замъците им и чакали в увеселителните им палати, и времето да стане това ще дойде скоро, дните му няма да се продължат. Защото Господ ще се смили над Яков и пак ще избере Израел, ще ги настани в земята им, и чужденците ще се присъединят към тях и ще се прилепят към Якововия дом, племената ще ги вземат и ще ги заведат на мястото им, и Израелевия дом ще ги наследи в земята Господня за слуги и слугини. Те ще пленят пленителите си и ще владеят над угнетителите си, а в деня, когато Господ те успокои от скръпта ти, от неволята ти и от жестоката работа, в която ти беше поробен, ще употребиш тази поучителна песен против Вавилонския цар, като кажеш: как престана насилникът, престана грабителят на злато, Господ струши тоягата на нечестивите, скиптърът на владетелите, който яростно поразяваше племената с непрестанно биене, който властваше с гняв над народите, с преследване, което никой не въздържаше. Цялата земя се успокои и утихна, възклицават с песни, дори елхите и ливанските кедри се радват за теб, като казват: откакто лежиш ти, дървар не е излизал против нас, преизподнята отдолу се раздвижи поради теб, за да те посрещне, когато дойдеш, поради теб събуди мъртвите, всички земни първенци, вдигна от престолите им всички царе на народите, те всички като проговорят, ще ти кажат: и ти ли отслабна като нас, стана ли равен на нас, великолепието ти и шумът на твоите псалтири се снишиха до преизподнята, червият се протяга под теб и червиите покриват. Как си паднал от небето, ти, Денице, сине на зората, как си отсечен до земята, ти, който поваляше народите, а ти казваше в сърцето си: ще възляза на небесата, ще възвися престола си над Божиите звезди и ще седна на планината на събраните богове, към най-крайните страни на север, ще изляза над висотата на облаците, ще бъда подобен на Всевишния. Обаче ти ще се снишиш до преизподнята, до най-долните дълбини на рова. Онези, които те видят, ще се взрат в теб, ще те разгледат и ще кажат: този ли е човекът, който правеше да трепери земята, който разклащаше царствата, който запустяваше света и съсипваше градовете му, който не пускаше в домовете им затворниците си? Всички царе на народите, те всички спят в слава, всеки в дома си, а ти си отхвърлен от гроба си, като презряно клонче, като дреха на убити, на прободени с меч, наслизащи между камъните на рова, като потъпкан под крака труп. Ти няма да се съединиш с тях в погребение, защото си погубил земята си, избил си своя народ, родът на злодеите никога няма да се споменава. Пригответе клане за синовете му, поради беззаконието на баща им, за да не станат и завладеят земята, и да напълнят лицето на света с градове, защото ще стана против тях, казва Господ на силите, и ще излича от Вавилон име и всичко останало, и син, и внук, казва Господ, и ще го обърна в притежание на таралежи и в блата, и ще го помета с метлата на погибелта, казва Господ на силите. Господ на силите се закле, като каза: непременно, както намислих, така ще стане, и както реших, така и ще бъде. Ще съкруша асирийца в земята си и ще го стъпча на планините си. Тогава хомотът му ще се вдигне от тях и товарът му ще се снеме от плещите им. Това е решението, взето за цялата земя. И тази е ръката, която се простира над всички народи, защото Господ на силите взе решение, и кой ще го осуети? И ръката му е протегната, и кой ще я върне назад? В годината, в която умря цар Ахаз, бе изявено следното пророчество: не се радвай, цяла филистимска земя, за това, че се струши тоягата, която те порази, понеже от корена на змията ще излезе ехидна, и плодът му ще бъде летяща змия усойница. Първородните на сиромаха ще се нахранят, и бедните ще се почиват в безопасност. Аз ще умъртвя коренът с глад, и останалите от теб ще бъдат убити. Ридай, Порто, извикай, граде, стопила си се цяла филистимска земя, защото иде дим от север, и в редовете му няма да има нито един, който да пропадне. Тогава какъв отговор ще бъде даден на посланниците на народа? Това, че Господ е утвърдил основите на Сион, и там ще се подслонят наскърбените между народа му.
изявеното за Моав пророчество. Понеже Ар Моавски бе разорен през нощ и загина, понеже Кир Моавски бе разорен през нощ и загина, затова той излезе на високите места в Ваид и в Девон, за да плаче. Моав ридае за Нево и за Медева, всяка негова глава е плешива, всяка брада е обръсната, в улиците си те се опасват с вретища, по покривите на къщите си и по площадите си всички те ридаят потънали в плач, и Есевон се вайка, и Елеала, гласът им се чува чак до Яса, затова въоръжените муавски мъже ридаят, душата на всеки от тях трепери вътре в него, сърцето ми ридае за Муав, благородните му бягат до Сигур, до Еглат Шелишия, защото с плач излизат през възвишението на Луит, защото по пътя при Оронаим плачат високо за изтреблението си, защото водите на Нимрим пресъхнаха, защото тревата изсъхна, муравата изчезна, няма нищо зелено, затова изобилието, което събраха, и онова, което скътаха, ще занесат в долината на върбите, защото воплите стигнаха до всички предели на Моав, риданието му в Еглаим и риданието му в Вир Елим, защото водите на Димон се пълнят с кръв, понеже ще докарам още злини върху Димон, лъвове върху оцелелите от Моав и върху останалите от онази земя. Пращайте агнета за княза на земята, от села в земята до хълма на Сионовата дъщеря, защото подобно на скитаща се птица, изпъдена от гнездото си, такива ще бъдат моавските дъщери при бродовете на Арнон. Съветвай се, извърши правосъдие, сред пладне направи сянката си като нощ, скри изгнанниците, не издавай скитащия се. Изгнанниците ми нека бъдат преселници при теб, Моаве, бъди им покров от разорителя, защото грабителят изчезна, разорителят престана, потъпквачите бяха изтребени от земята, и с милост ще се утвърди престол, и на него ще седи с истина в Давидовия шатър, онзи, който съди и търси правосъдие, и бърза да върши правда. Чухме за гордостта на Моав, той е много горд, за високомерието му, гордостта му и яростта му, но лъжливите му хваления са суетни, затова Моав ще заредае за Моав, всички ще заридаят, ще охкате за нанизите сухо грозде на Кир Аресет, горчиво поразени, защото нивите на Есевон и лозето на Севма са посърнали, господарите на народите щупиха от браните му насъждения, които стигаха до Язир и се извиваха по пустинята, клоните му бяха разпрострени, минаваха през морето, затова заедно с плача на Язир и аз ще оплача лозето на Севма, ще те измокря със сълзите си, Есевоне и Елеало, защото престана възклицанието за летните ти плодове и за жътвата ти. Отнето бе веселието и радостта от плодоносното поле, и в лузята ти няма да има вече пеене, нито радостни гласове, няма да има кой да тъпче в линовете и да изтиска виното. Аз направих да престане възклицанието за гроздобера, затова червата ми звучат като арфа за Моав, и вътрешностите ми за Кир Арес. И когато Моав, уморен от високите си места, се яви и влезе в капището си да се помоли, той няма да сполучи. Това е словото, което Господ в миналото време изговори за Моав. А сега Господ говори: за 3 години, каквито са годините на наемник, славата на Моав ще изпадне в презрение с цялото му голямо множество, и останалите ще бъдат много малко и незначителни. Изявеното за Дамаск пророчество. Ето, Дамаск не е вече град, а ще бъде грамада развалини. Градовете на Аруир са напуснати, те ще служат за стада, които ще лежат и няма да има кой да ги плаши. Крепостта ще се махне от Ефрем и царството от Дамаск, и останалото от Сирия ще бъде като славата на израелтяните, казва Господ на силите. И в онзи ден славата на Яков ще се смали, и тластината на тялото му ще измършавее, и ще бъде, както когато жатварят хване стръкове жито и пожъне класовете с мишцата си. Да, ще бъде както когато някой събира класове в Рафаимската долина, но ще останат в него баберки, както при отърсването на маслината, 2-3 зърна на върха на по-високите клони, 4-5 на по-крайните клончета на някое плодородно дърво, казва Господ, Израелевият Бог. В онзи ден човек ще погледне към Създателя си и очите му ще се взрат в Святия Израелев.
той няма да погледне към жертвениците, делото на ръцете си, нито ще се взре в онова, което изработиха пръстите му, нито в ашерите, нито в кумирите на слънцето. В онзи ден укрепените му градове ще бъдат като изоставени места в гората и на планинския връх, които бяха изоставени заради израелтяните, и ще настане там запустение. Понеже си забравил Бога на спасението си и не си спомнил силната си канара, затова насаждаш приятни градини и насаденото е от чужди фиданки. В деня, когато ги насадиш, ги заграждаш с плет и сутрин правиш семето ти да цъфти, а жътвата ще чезне в деня на скръб и на неизцелима печал. Ах, шуменето на многото племена, които бучат като бученето на моретата, и смутът на народите, които напират като напор на големи води. Народите ще напират като напора на големи води, но Бог ще ги смъмри и те ще бягат далеч и ще бъдат гонени като плява по планините пред вятъра и като въртящ се прах пред вихрушката. При вечер ето смущение и преди да съмне ги няма. Това е делът на тези, които ни убират, и съдбата на онези, които ни разграбват. О, земя, бръмчаща с крила, която си оттатък етиопските реки, която изпращаш посланници през море и с рогозени кораби по водите, като казваш: идете вие, бързи пратеници, към народ висок и силен, към народ страшен от началото си и нататък, народ, който отмерва и потъпква, чиято земя обират реките. Всички вие, жители на света, и вие, обитатели на земята, гледайте, когато се издигне знаме на планините, и слушайте, когато засвири тръбата, защото така ми каза Господ: ще съм безмълвен и в обиталището си ще гледам, като светъл пек попладне, като росен облак в жътвена жега, защото преди беритбата, когато пъпката стане съвършена и от света незрялото грозде озрее, той ще изреже клончетата с косери и като отсече клоните ще ги махне. Те всички ще бъдат оставени за хищните планински птици и за земните зверове, и тези хищни птици ще летуват върху тях, и всички земни зверове ще презимуват върху тях. В онова време, на мястото, където е името на Господа на силите, на Сионския хълм, ще бъде донесен подарък на Господа на силите от народ висок и силен, и от народ страшен от началото си и нататък, от народ, който отмерва и потъпква, чиято земя обират реките. Изявеното за Египет пророчество. Ето, Господ язди на лек облак и ще дойде в Египет. Египетските идоли ще потреперят от присъствието му, и сърцето на Египет ще се разтопи сред самия него. И аз ще повдигна египтяни против египтяни, всеки ще се бие против брата си и всеки против ближния си, град против град, царство против царство. Духът на Египет ще изчезне вътре в него и ще осуетя намеренията му, и ще се допитат до идолите и магьосниците, до запитвачите на зли духове и врачовете, и ще затворя египтяните в ръката на жесток господар, и свиреп цар ще ги владее, казва Господ Йехова на силите. А водите ще изчезнат от морето, Нил ще пресекне и ще пресъхне, реките ще смърдят, и египетските канали ще спаднат и ще изсъхнат, и рогозът и тръстиката ще повехнат. Ливадите при Нил, по бреговете на Нил и всичко посято при Нил ще изсъхне, ще се разпилее и ще се изгуби. Рибарите също ще охкат, всички, които хвърлят въдица в Нил, ще ридаят, и онези, които мятат мрежи във водата, ще жалеят. Също и онези, които работят тънък лен и които тъкат висон, ще се посрамят. Всички негови стълбове ще се струшат и всички надничари ще се наскърбят духом. Първенците на Танис са съвсем безумни, съветът на мъдрите фараонови съветници стана безмислен. И така, как казвате всеки на фараона: аз съм син на мъдри и древни царе, тогава къде са твоите мъдреци? Нека ти открият сега и нека дадат да се разбира какво е решил Господ на силите за Египет. Първенците на Танис обезумяха, първенците на Мемфис се заблудиха, и онези, които са опора на племената му, измамиха Египет. Господ смеси сред него дух на извращение, и те заблудиха Египет във всичките му дела, както пиян полита в повръщането си, и няма да има дело, което главата или опашката, палмовият клон или тръстиката да може да извърши. В онзи ден Египет ще бъде като жени и ще трепери и ще се бои,
от замахването на ръката на Господа на силите, с която той замахва срещу него. Юдейската земя ще стане ужас за Египет. Всеки, който си припомня за нея, ще се ужасява поради решението на Господа на силите, което взе против него. В онзи ден ще има 5 града в египетската земя, които ще говорят ханаански език и ще се кълнат в Господа на силите. Единият ще се нарича град Херес. В онзи ден ще има жертвеник на Господа сред египетската земя и стълб на Господа при границата й, и той ще бъде за знамение и свидетелство на Господа на силите в египетската земя, защото ще извикат към Господа поради потисниците, и той ще им изпрати спасител и застъпник, който ще ги избави. Господ ще стане познат на Египет, и египтяните ще познаят Господа в онзи ден. Да, ще се покланят, принасящи жертва и принос, и ще направят оброк на Господа, който ще изпълнят. И Господ ще удари Египет, а като удари, ще изцели, защото те ще се обърнат към Господа, и той ще бъде молен от тях и ще ги изцели. В онзи ден ще има път от Египет за Асирия, и асирийците ще дойдат в Египет, и египтяните в Асирия, и египтяните с асирийците ще служат на Господа. В онзи ден Израел ще бъде с Египет и с Асирия, трето благословение сред земята, защото Господ на силите ще ги благослови, като ще каже: благословен да бъде Египет, мой народ, и Асирия, делото на ръцете ми, и Израел, наследството ми. В годината, в която Тартан дойде в Азот, когато го изпрати асирийският цар Саргон и воюва против Азот и го превзе, по същото време Господ говори чрез Амосовия син Исаия, като каза: иди, разпаши вретището от кръста си и събуй обувките си от краката. И той направи така и ходеше гол и бос. Тогава Господ каза: както слугата ми Исаия е ходил гол и бос 3 години за знамение и предвещание против Египет и против Етиопия, така асирийският цар ще отведе египтяните в плен и етиопците в заточение, млади и стари, голи и боси, из голи задни части за срам на Египет. Тогава те ще се ужасяват и засрамят за Етиопия упованието си и за Египет хвалението си. И в онзи ден жителите на тази крайбрежна страна ще кажат: ето такова е упованието ни, към което прибегнахме за помощ, за да се избавим от асирийския цар. А ние как ще се избавим? Изявеното за пустинята на морето пророчество. Както южните вихрушки, които стремително летят, така и да разрушени от пустинята, от страшната земя. Тежко видение ми се откри. Коварният коварства и грабителят граби. Излез Еламе, обсъди Мидио, спрях всичките й въздишки. Затова хълбоците ми са пълни с болка. Болки ми обзеха, както болките на жена, когато ражда. Сгърбен съм и не мога да чуя, смутен съм и не мога да видя. Сърцето ми се разколебава, трепет ми ужаси. Дрезгавината, която пожелах, се превърна в страшилище за мен. Приготвят трапезата, поставят стражата, ядат, пият. Станете военачалници, излъсквайте щитове, защото Господ ми каза така: иди, постави страж, и нека известява каквото види. Той видя дружина конници по двама, ездачи на осли и ездачи на камили. Тогава се вгледа внимателно, после извика като лъв: Господи, аз стоя непрекъснато в стражевата кула през деня и оставам на стражата си цели нощи, но ето, тук иде дружина мъже, конници по двама. И той като проговори каза: падна, падна Вавилон, и всички изваяни идоли на боговете му се струшиха на земята. Сине мой, и ти произведение на Хармана ми, явих ви онова, което чух от Господа на силите, Израелевия Бог. Изявеното за Едом пророчество. Към мен вика един от Сиир: стражо, колко е часът на нощта? Стражо, колко е часът на нощта? Стражът каза: утрото иде, също и нощта. Ако искате да питате, питайте. Елате пак, елате. Изявеното пророчество за Арабия. При вечер ще слезете в гората да пренощувате, оде дански кервани. Жителите на теманската земя донесоха вода за жадния, посрещнаха бежанците с хляба си, защото побегнаха от мечовете, от оголения меч, от опънатия лък и от лютостта на войната, защото Господ ми каза така: в
продължение на една година, каквито са годините на наемник, ще изчезне цялата слава от Кидар и останалият брой на стрелците, силните мъже на кидарците, ще бъде малко, защото Господ, Израелевият Бог, е изговорил това. Изявеното за долината на видението пророчество. Какво ти е сега, че си се качил цял на покривите на къщите, о ти пълен с викове, шумни граде, весели граде, убитите ти не бяха убити с меч, нито умряха в бой. Всичките ти първенци побегнаха заедно, вързани бяха от стрелците, всички твои, които бяха намерени, надалеч побегнали, но бяха вързани заедно. Затова казах, оставете ме, ще плача горко, не се мъчете да ме утешавате за опустошението на дъщерята на народа ми, защото в долината на видението е ден на поражение и тъпкане и недоумение от Господа, Бога на силите, ден на събаряне на стените и навикане към планините. И Елам взе колчана с дружини войници и конници, и Кир откри щита. А когато най-добрите твои долини се напълниха с колесници и конниците се опълчиха при портата, и той вдигна покривалото на Юдея, то в онзи ден ти обърна погледа си към уражейницата в кедровата къща, и като видяхте, че проломите на Давидовия град са много, събрахте водите на долния водоем, и като изборихте къщите на Йерусалим и развалихте къщите, за да укрепите стената, направихте и нов водоем между двете стени за водата на стария водоем, но не погледнахте към онзи, който стори това, нито обърнахте внимание на този, който го беше приготвил отдавна. В онзи ден Господ Йехова на силите ви призова към плач и жалеене, към обръсване на главата и опасване с вретище, но ето радост и веселие, клане на говеда и овце, ядене на месо и пиене на вино, и казват, да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Тогава от Господа на силите се откри в ушите ми това. Наистина, това беззаконие няма да се очисти от вас, докато умрете, казва Господ Йехова на силите. Така казва Господ Йехова на силите. Иди, влез при този началник, при домоуправителя Шевна, и му кажи, какво правиш тук и кого имаш тук свой, че изсичаш тук гроб за себе си, правиш си гроб на високо, изсичаш си в камъка обиталище. Ето, Господ като силен мъж ще те захвърли, да, като те улови здраво, ще те навие и ще те метне като топка в широка земя. Там ще умреш и там вместо славните ти колесници ще има срам на дома на господаря ти. Ще те оттласна от чина ти и от положението ти ще те свалят. В онзи ден ще извикам слугата си Илияким, Хелкиевия син, и като го облека с твоето облекло и го стегна с твоя пояс, ще предам властта ти в неговата ръка, и той ще бъде един баща на иерусалимските жители и на юдейския дом, и ще положа на рамото му ключа на Давидовия дом. Той ще отваря и никой няма да затваря, и ще затваря и никой няма да отваря, и ще го закрепя като гвозди на твърдо място, и той ще бъде славен престол на бащиния си дом, и на него ще окачат цялата слава на бащиния му дом, децата и внуците, всички малки съдове, от съдове като чаши до всички съдове като мехове. В онзи ден, казва Господ на силите, закрепеният на твърдо място гвозди ще се разклати и ще се щупи и ще падне, и товарът, който висеше на него, ще се срине, защото Господ е изговорил това. Изявеното за Тир пророчество. Ридайте тарсийски кораби, защото градът е разрушен и няма за вас къща или вход. От китимската земя им бе известено това. Млъкнете вие, жители на крайбрежието. Да, ти, когато сидонските търговци, минаващи през морето, са обогатили. Доходът му, идещ през големи води, беше житото на Нил, жътвата на реката, така че той беше тържище на народите. Засрами се, Сидоне, защото морето проговори. Морската крепост каза, не съм в болки, нито раждам, нито момци отхранвам, нито девици отглеждам. Когато се чуе това в Египет, ще се мъчат много поради известието за Тир. Заминете в Тарсис, заридайте, жители на крайбрежието. Това ли е вашият весел град, чието начало е в древността? Краката му ще го занесат далеч да странства. Кой не мисли това против Тир, който раздаваше корони, чието търговци бяха князе,
чието купувачи бяха знаменитите на света. Господ на силите намисли това, за да посрами всяко горделиво прославяне и да унищожи всички знаменити на света. Залей земята си като Нил, Тарсийска дъще, няма вече ограничение за теб. Господ протегна ръката си над морето, потресе царствата. Господ даде заповед на Ханаан да се съборат крепостите му. Каза още: няма да се радваш вече, о огнетена девице, Сидонова дъще, стани и замени в Китим, дори и там няма да имаш почивка. Ето земята на халдейците, този народ не съществува вече. Асирийцът определи земята им за пустинни зверове, издигнаха кулите си, събориха палатите му и той го обърна на развалини. Ридайте тарсийски кораби, защото запустя крепостта ви. В онзи ден Тир ще бъде забравен за 70 години, колкото са годините на един цар, а след 70-те години за Тир ще бъде, както в песента на блудницата се казва: вземи арфа, обходи града, забравена блуднице, свири сладко, пей много песни, за да те помнят. И след 70 години Господ ще посети дъщерята на Тир, и тя ще бъде наемана пак и ще блудства с всички царства на света по лицето на земята. Но търговията и наймати ще бъдат посветени на Господа. Няма да бъдат вложени в съкровището, нито в склад, защото търговията й ще бъде за живеещите пред Господа, за да ядат до ситост и да имат трайно облекло. Ето, Господ изпразва земята и я запустява, изменя видя й и разпръсва жителите й, и ще стане както на народа, така и на свещеника, както на слугата, така и на господаря му, както на слугинята, така и на господарката й, както на купувача, така и на продавача, както на този, който дава назаем, така и на този, който взема назаем, както на вземащия с лихва, така и на онзи, който му дава с лихва. Съвсем ще се изпразни земята и съвършено ще се оголи, защото Господ изговорил това слово. Земята жалее и повяхва, светът изнемощява и повяхва, високопоставените между хората на земята са изнемощели. Земята също е осквернена под жителите си, защото престъпиха законите, не зачитаха наредбите, нарушиха вечния завет. Затова клетва погълна земята и онези, които живеят на нея, бяха намерени за виновни. Затова жителите на земята изгоряха и малцина останаха. Новото вино жалее, лозето изнемощява. Всички, които имаха весело сърце, въздишат. Веселието на тъпанчетата престава. Шумът на ликуващите се свършва, престава веселието на арфата. Няма да пият вино с песни, спиртното питие ще бъде горчиво за тези, които го пият. Суетният град бе съборен, всяка къща бе затворена, така че да не влезе никой. По улиците има вик за виното, всяка радост се помрачи, веселието на земята е отишло в плен. В града остана пустош и портата е разбита и съборена, защото сред земята, между племената, ще бъде подобно на плода, паднал при отърсването на маслина, подобно на пабирека, когато се свърши гроздоберът. Те ще извикат с висок глас, ще издадат силен глас, за величието Господне ще възкликнат от морето. Затова прославете Господа в източните страни, прославете името на Господа, Израелевия Бог, по крайбрежията. От края на земята чухме да пеят слава на праведния, но аз казах: чезна, чезна, горко ми, коварните коварстваха, да, коварните страшно коварстваха. Страх, яма и примка са върху теб, о земни жителю, който бяга от гласа на страха, ще падне в ямата, и който излиза от ямата, ще се улови в примката, защото прозорците отгоре са отворени и основите на земята треперят. Земята се съкруши съвсем, земята се разложи съвсем, земята се разтърси силно, земята ще залита като някой пиян и ще се разтресе като прътена колиба, беззаконието ще натегне върху нея и ще падне и няма вече да стане. И в онзи ден Господ ще накаже във височината воинството на високопоставените, а на земята земните царе, и те ще бъдат събрани, както се събират затворниците в тъмницата, ще бъдат затворени в тъмницата и след дълго време ще бъдат наказани. Тогава луната ще се смути и слънцето ще се засрами, защото Господ на силите ще царува на Сионския хълм и в Йерусалим и пред старейшините си със слава.
Господи, Ти си мой Бог, ще Те превъзнасям, ще пея хваления на името Ти, защото си извършил чудесни дела, намеренията си от древността, с вярност и истинност, защото Ти превърна град в грамада, укрепен град в развалина. Палатът на чужденците да не е град, той никога няма да бъде съграден. Затова силните хора ще Те славят, градът на страшните народи ще се буи от Теб, защото си бил крепост на сиромаха, крепост на бедния в утеснението му, прибежище от буря, сянка от пек. Когато устремът на насилниците нападне като буря върху стена, ще намалиш шума на чужденците, както пека в сухо място, както пекът чрез сянката на облак, възклицанието на страшните ще отслабне, и на този хълм Господ на силите ще направи за всички племена угощение от тлъсти неща, угощение от вина, дълго стоели на дрождите си, от тлъсти неща, пълни с мозък, от вина, дълго стоели на дрождите си, пречистени, и на този хълм той ще развали външното покривало, което е мятано върху всички племена, и покривалото, което е простряно върху всички народи, ще погълне смъртта за винаги, и Господ Бог ще обърше сълзите от всички лица, и ще отнеме укора от народа си, от цялата земя, защото Господ изговорил това, и в онзи ден ще кажат: ето, този е нашият Бог, чакахме го, и Той ще ни спаси, този е Господ, чакахме го, ще се зарадваме и развеселим в спасението му, защото в този хълм Господнята ръка ще почине, и Моав ще бъде потъпкан на мястото си, както се тъпче плявата на бунището. Господ ще протегне ръцете си сред него, както плуващият протяга ръце да плува, и ще повали гордостта му, въпреки лукавството на ръцете му, ще сниши и крепостта ти, силната, с високите стени, ще я събори и хвърли на земята, дори в пръста. В онзи ден тази песен ще бъде изпята в юдейската земя. Имаме укрепен град, спасение ще сложи Бог за стени и подпори. Отворете портите, за да влезе праведният народ, който пази истината. Ще опазиш в съвършен мир непоколебимия ум, защото на теб уповава. Уповавайте на Господа винаги, защото Господ Йехова е вечна канара, защото събаря живеещите на високо, снишава високо стоещия град, снишава го дори до земята, хвърля го дори в пръста. Кракът ще го потъпче, краката на сиромаха, стъпките на бедния. Пътят на праведния е прав път, пътеката на праведния ти направляваш. Да, в пътя на Твоите постановления, Господи, Те чакахме. Желанието на душата ни е към Твоето име и към възпоменание за Теб. С душата си Те пожелах нощем. Да, от дълбочината на духа си търся Теб взори, защото когато Твоите постановления се изпълняват на земята, жителите на света се учат на правда. Ако бъде показана милост към нечестивия, той пак няма да се научи на правда. Даже в земята на правотата ще постъпва неправедно и няма да погледне към Господнето величие. Господи, ръката Ти е издигната, но те не виждат, обаче ще видят ревността Ти за народа Ти и ще се засрамят. Даже огън ще погълни враговете Ти. Господи, Ти ще отредиш мир за нас, защото си извършил за нас и всичките ни дела. Господи, Боже наш, освен Теб, други господари са владели над нас, а само чрез Теб ще споменаваме Твоето име. Те са мъртви, няма да живеят. Те са сенки, няма да се издигнат, защото Ти си ги наказал и изтребил, и си направил всеки спомен за тях да изчезне. Умножил си народа, Господи, умножил си народа, прославил си се, разширил си всички граници на страната. Господи, в скръпта прибегнаха към Теб, изляха тайна молитва, когато наказанието Ти беше върху тях, както непразна жена, когато наближава времето да роди, се мъчи и вика от болка. Такива станахме и ние пред Теб, Господи, станахме като непразни, мъчихме се, но като че ли вятър родихме. Никакво избавление не извършихме на земята, нито жителите на света паднаха пред нас. Твоите умрели ще оживеят, моите мъртви тела ще възкръснат. Събудете се и запейте радостно, вие, които обитавате в пръста, защото росата ти е като росата по тревите, и земята ще изхвърли мъртвите. Ела, народе мой, влез във вътрешните си стаи и затворете вратите след себе си, скрийте се за един малък миг, докато премине гневът, защото ето,
Господ излиза от мястото си, за да накаже жителите на земята за беззаконието им, и земята ще открие попитата от нея кръв и няма да скрива вече убитите си. В онзи ден Господ с жестокия, великия и здрав свой меч ще накаже Левиатан, бързия змей, да, Левиатан, извиващия се змей, и ще убие змея, който е в морето. В онзи ден ще бъде казано: прелесно лозе, пейте за него, аз Господ го пазя, всяка минута ще го напоявам, нощем и денем ще го пазя, за да не го повреди никой. Ярост няма вече в мен, дано биха се опълчили против мен глоговете и тръните му в бой, щях да мина сред тях, щях да ги изгоря наведнъж, или нека се хване за силата ми, за да се примири с мен. Да, нека се примири с мен, в бъдещите поколения Яков ще се вкорени, Израел ще напъпи и цъфне, и те ще напълнят лицето на света с плод. Поразил ли го е, както поразил онези, които поразиха него, или беше убит, както бяха умъртвени убитите от него? С мярка го наказваш, ти, когато го отхвърляш, ти го завлече със силния си вихър в деня на източния вятър. Затова с това ще се очисти беззаконието на Яков, и това ще бъде целият плод от изличаването на греха му, че той ще направи всички камъни на жертвениците като варовит камък, който се стрива на прах, така че ашерите и кумирите на слънцето няма да стоят вече прави, защото укрепеният град ще запустее, заселището ще бъде напуснато и ще бъде изоставено като пустиня. Там ще пасе телето и там ще си почива и ще изпоеде клончетата му. Когато клоните му изсъхнат, ще се отчупят, жените като дойдат ще ги изгорят, защото са неразумен народ. Затова Творецът им няма да ги пожали и Създателят им няма да се смили над тях. В онзи ден Господ ще отърси плода си от стремителния Ефрат до Египетския поток, и вие ще се съберете един по един, о деца на Израел. И в онзи ден ще затръби голяма тръба, и загиващите в асирийската земя и изгонените, които са в египетската земя, ще се кланят на Господа на святия хълм в Ерусалим. Горко на горделивия венец на Ефремовите пияници и на повехналия цвят на славната му красота, който е на върха на плодородните долини на онези, които се обладават от вино. Ето, от Господа идва един мощен и силен, който като буря с град и опустошителна вихрушка, като буря от силни прелели води, ще ги хвърли с ръката си на земята. Горделивият венец на Ефремовите пияници ще бъде тъпкан под крака, и повехналият цвят на славната им красота, който е на върха на тлъстата долина, ще стане като ранно зряла смокиня преди лятото, която щом я вземе в ръка, онзи, който я види, я поглъща. В онзи ден Господ на силите ще бъде славен венец и красива корона за останалите от народа си, и дух на правосъдие за онзи, който сяда да съди, и сила за тези, които отблъсват неприятеля до портата му. Но и те се замаяха от виното и се заблудиха от спиртното питие, свещеник и пророк загубиха разсъдъка си от спиртно питие, обладани бяха от вино, заблудиха се от спиртно питие, объркаха се в видението, спънаха се в съденето, защото всички трапези са пълни с бълвоч и гносота, така че няма чисто място. Кого казваш ти, ще научи той на знание, и кого ще направи да разбере каквото чуе? Отбитите от мляко ли? Отделените от гърди ли? Защото дава заповед след заповед, заповед след заповед, правило след правило, правило след правило, тук малко, там малко. Наистина, с гъгниви устни и с друг език ще говори на този народ, онзи, който им беше казал: тази е почивката ви и успокойте уморения, и това е освежаването ви. Но те не искаха да слушат. Затова Словото Господне ще стане за тях заповед след заповед, заповед след заповед, правило след правило, правило след правило, тук малко, там малко, така че като ходят, да паднат по гръб и да се съкрушат, да се впримчат и да се хванат. Затова слушайте Словото Господне, вие присмиватели, които господствате над този народ, който е в Ерусалим, понеже сте казали: ние сключихме договор със смъртта и се съгласихме с преизподнята, че когато заливащата беда минава, да не дойде до нас, защото си направихме лъжата прибежище и под измамата се скрихме. Затова така казва Господ Йехова: ето,
Полагам в Сион камък за основа, камък избран и скъпоценен, краягълен за твърда основа, който вярва в него, няма да прибърза да бяга, ще направя от правосъдието врата и от правдата от веса, и градушка ще помете прибежището при лъжи, и водата ще наводни скривалището, договорът ви със смърта ще бъде унищожен, и съглашението ви с преизподнята няма да устои, когато заливащата беда минава, тогава ще бъдете стъпкани от нея. Колкото пъти минава, ще ви улавя, защото всяка сутрин ще минава, денем и нощем, и само слуха за нея да чуе някой ще се изплаши, защото леглото е твърде късо, за да може някой да се протегне на него, и завивката твърде тясна, за да може някой да се завие с нея. Защото Господ ще стане, както на хълма Ферасим, ще се разгневи, както в долината Гаваон, за да извърши работата си, пречудната си работа, и да изпълни делото си, удивителното си дело. И така, сега не ставайте присмиватели, да не би да се стегнат оковите ви по-яко, защото аз чух от Господа Яхова на силите, че ще бъде извършено погубване, и то предрешено по цялата страна. Дайте ухо и слушайте гласа ми, внимавайте и слушайте думите ми. Орачът всеки ден ли оре, за да посее, всеки ден ли разтваря бразди и разбива буците на нивата си, като изравни лицето й, не пръска ли къклица и посява кимьон, и съди жито в редове, и ечемика на определеното му място, или меца наоколо, защото неговият Бог го учи на разсъдък и го получава, защото не се вършее къклица с диканя, нито колело от кола се завърта върху кимьона, а стояга се очуква къклицата и спрът кимьонът, а житото за хляб ще се сдробили. Не, човек не го вършее завинаги, нито го стрива с колелото на колата си, нито го разрушава с копитата на конете си. Също и това произлиза от Господа на силите, който е чудесен в съвет, превъзходен в мъдрост. Горко на Ариил, Ариил, града, където Давид се засели, прибавете година към година, празниците нека се изреждат в кръга си, тогава аз ще притесня Ариил и ще възпроизведа в него тъга и скръб, и той ще ми бъде наистина като огнище Божие, и ще поставя стан около връст против теб, ще те обсъдя с могили и ще издигна кули против теб, и ти ще бъдеш повален, ще говориш от земята, говоренето ти ще бъде ниско от пръста, гласът ти от земята ще бъде както на запитвач на зли духове, и говоренето ти ще бъде шепот от пръста, а множеството на неприятелите ти ще бъде като ситен прах, и множеството на враговете ти като дребна плява, която се отвява. Да, това ще стане внезапно, в един миг, ще има посещение от Господа на силите, с гръм, трус и голям шум, с буря, вихрушка и поглъщащ огнен пламък. И множеството на всички народи, които воюват против Ариил, да, всички, които воюват против него и против крепостите му, и онези, които го притесняват, ще бъдат като сън, като нощно видение, и както гладният сънува ясно, че яде, но като се събуди, душата му е празна, или както жадният сънува ясно, че пие, но като се събуди, ето той е примрял, и в душата му има жажда, така ще бъдат множествата на всички народи, които воюват против Сионския хълм. Стойте смаяни и се почудете, заслепете себе си и ослепейте, те са пияни, но не от вино, политат, но не от спиртно питие, защото Господ изля върху вас дух на дълбок сън и затвори очите ви, пророците, и помрачи първенците ви, ясновидците, и всяко пророческо видение става за вас като думите на запечатано писмо, което дават на някого, който е грамотен, и казват: «Я прочети това», а той отговаря: «Не мога, защото е запечатано». Тогава дават писмото на някого, който не може да чете, и казват: «Я прочети това», а той отговаря: «Не съм грамотен». Затова Господ каза: «Понеже този народ се приближава до мен с устата си и ме почитат с устните си, но са отстранили сърцето си далеч от мен, и благоволението им към мен е по човешки поучения, изучени папагалски, затова ще пристъпя да направя чудно дело между този народ. Да, чудно и странно дело, и мъдростта на мъдрите им ще изчезне, и разумът на разумните ще се скрие. Горко на онези, които дълбоко търсят да скрият намеренията си от Господа, чиито дела са в тъмнината, и които казват: „Кой ни вижда, кой ни знае?“ Ах, тази ваша опърничавост!
гранчарът ще бъде ли сметнат за кал? Направеното ще каже ли за този, който го е направил, той не ме е направил? Или изработеното ще каже ли за този, който го е изработил, той няма разум? Няма ли след твърде малко време още ливан да се превърне в плодородно поле и плодородното поле да се смята за гора? И в онзи ден глухите ще чуят думи, като че ли се четат от книга, и очите на слепите ще прогледнат от мрака и тъмнината. Кротките също ще умножат радостта си в Господа, и сиромасите между хората ще се развеселят в святия Израилев, защото страшният изчезна, присмивателят се изгуби, и всички, които дебнеха случай да вършат беззаконие, бяха изтребени, които изкарват човека виновен в съдебното дело и поставят примка за онзи, който изобличава в портата, и с лъжа изкарват крив праведния. Затова Господ, който е изкупил Авраам, така казва за Якововия дом: Яков няма вече да бъде посрамен, нито лицето му вече ще побледнее, а когато той, т.е. децата му, видят делото на ръцете ми сред себе си, те ще осветят името ми, да, ще осветят святият Яковов и ще се боят от Бога Израилев. Също и онези, които са се заблудили духом, ще се вразумят, и които са роптаяли, ще приемат поука. Горко на непокорните деца, казва Господ, които се съветват, но не с мен, и които сключват договори, но не чрез моя дух, и прибавят грях към грях, които отиват, за да слязат в Египет, без да се допитват до моите уста, за да се закрепят с силата на фараона и да прибегнат под сянката на Египет. Затова фараоновата сила ще ви бъде за срам и прибягването под египетската сянка за смущение, защото началниците му отидоха в Танис и посланниците му дойдоха в Ханес. Те всички ще се срамуват поради хора, които не могат да ги ползват, нито да бъдат помощ или полза, а са за срам и дори за укор. Изявеното пророчество за южните животни. През наскърбената и измъчена земя, където има лъвица и силен лъв, ехидна и летяща змия усойница, занасят богатството си на плещите на оселчетата и съкровищата си на гърбицата на камилите, при хора, които няма да ги ползват, защото помощта от Египет ще бъде суетна и безполезна. Затова го нарекох Рахав, който бездейства. Сега иди, напиши това пред тях на дъщица и го отбележи в книга, за да остане за бъдещото време за свидетелство до века, че те са непокорен народ, деца лъжци, деца, които не искат да слушат поуката Господня, които казват на ясновидците: не гледайте, и на пророците: не ни пророкувайте правото, а ни говорете ласкателно, пророкувайте измами, отстъпете от пътя, отклонете се от пътеката, махнете отпред нас святия Израилев. Затова така казва святият Израилев: понеже презирате това слово и уповавате на насилието и извратеността и се опирате на тях, по тази причина това беззаконие ще ви бъде като пропукана част на издатина на висока стена, готова да падне, чието рухване става внезапно в един миг, и той ще я разломи, струшавайки я безпощадно, както се чупи глинен съд, така че между частите му да не се намира и парченце, в което някой да вземе огън от огнището или да гребне вода от водоема. Защото така казва Господ Йехова, святият Израилев: чрез завръщане и почивка ще се избавите, в безмълвие и увереност ще бъде силата ви. Но вие не искахте това, а казахте: не, а ще побегнем с коне. Затова ще бягате и ще яздим на бързи животни, затова и онези, които ви гонят, ще бъдат бързи. Ще бягате 1000 души под заплахата на един или под заплахата на петима, докато останете като оголено дърво на планински връх и като знаме на хълм. Затова Господ ще чака, за да се смели над вас, и по тази причина ще се превъзнесе, за да ви пожали. Защото Господ е Бог правосъдещ, блажени всички, които го чакат. О, народе, който живееш в Сион, в Йерусалим, вие няма вече да плачете. Той наистина ще се смели над теб при гласа на вопъла ти, когато го чуе, ще ти отговори. Дори Господ да ви даде хляб на скръб и вода на отеснение, пак учителите ти няма да бъдат скрити вече, но очите ти ще виждат учителите ти и ушите ти ще слушат за теб слово, което когато се отклонявате надясно и когато се отклонявате наляво, ще казва: този е пътят, вървете по него.
тогава вие ще сметнете за гнусно среброто, с което са обковани изваяните ти идоли, и златото, с което са облечени излетите ти идоли. Ще ги отхвърлиш като нещо нечисто, ще кажеш на всеки от тях: махни се от тук, и Господ ще даде дъжд за семето ти, с което ще посееш нивата си, и хляб от земното плодородие, който ще бъде хранителен и в изобилие, и в онова време добитъкът ти ще пасе в широки паши, също и воловете и оселчетата, които работят земята, ще ядат вкусна зоб, веяна с лопата и веяло, и ще има на всяка висока планина и на всяко високо бърдо реки и водни потоци в деня на голямото клане, когато кулите паднат. При това светлината на луната ще бъде като светлината на слънцето, и светлината на слънцето ще бъде седмократна, като светлината на седем дни, в деня, когато Господ превързва раната на народа си и изцелява поражението от удара върху тях. Ето, името на Господа иде отдалеч, гневът му е пламнал и гъстият му дим се издига, устните му са пълни с негодувание, езикът му е като поглъщащ огън и диханието му като прелял поток, който достига дори до шия, за да пресее народите в ситото на погубването, и в челюстите на племената ще има юзда, която ще ги накара да се заблуждават. У вас ще има песен, както в нощта на тържествен празник, и сърдечна веселба, както когато тръгват със свирки, за да отидат при канарата Израелева на Господния хълм, и Господ ще направи да се чуе славният му глас и да се видят тежкият замах на мишцата му с гневно негодувание и с пламък на поглъщащ огън, с буен дъжд, с буря и седър град, защото асириецът, който удря с жезъл, ще бъде смазан чрез гласа Господен, и всеки удар със съдбоносния жезъл, който Господ ще сложи върху него, ще бъде стъпанчета и арфи, и с потресаващи боеве ще воюва против тях. Защото Тофет отдавна е приготвен, да, за царя е приготвен, той го направи дълбок и широк, клада има в него и много дърва, диханието Господне като поток от сяра ще го запали. Горко на онези, които слизат в Египет за помощ и се надяват на коне, които уповават на колесници, понеже са многобройни, и на конници, защото са много яки, а не гледат към святия Израилев, нито търсят Господа, но и той е мъдър и ще докара зло и няма да оттегли словата си, а ще застане против дума на нечестивите и против помощта на онези, които вършат беззаконие. Египтяните са хора, а не са Бог, и конете им плът, а не дух. И когато Господ протегне ръката си, тогава и онзи, който помага, ще се спъне, и онзи, на когото помага, ще падне, и всички заедно ще чезнат. Защото така ми казва Господ: както лъвът, даже младият лъв ръмжи над лова си, и когато се съберат против него множество овчари, не се плаши от гласа им, нито се свива от шума им, така Господ на силите ще слезе, за да воюва за хълма на Сион и за неговата възвишеност. Както птиците треперят над своите пилета, така Господ на силите ще защити Йерусалим, ще го защити и избави, ще го пощади и запази. Върнете се, о деца на Израел, към този, от когото сте отстъпили много, защото в онзи ден всеки човек ще захвърли сребърните си идоли и златните си идоли, които вашите ръце направиха за ваш грях. Тогава асириецът ще падне от меч, който не е човешки, и меч не на човек ще го погуби, и той ще побегне от меча, и момците му ще останат под данък, и крепостта му ще замине от страх, и началниците му ще се смаят от знамето, казва Господ, чийто огън е в Сион и огнището му в Йерусалим. Ето, един цар ще царува с правда, и началници ще управляват с правосъдие, и всеки човек от тях ще бъде като заслон от вятър и като прибежище от буря, като водни потоци на сухо място, като сянка от голяма скала в изтощена земя. Очите на виждащите няма да бъдат помрачени и ушите на слушащите ще бъдат внимателни, също и сърцето на безразсъдните ще разбере мъдрост и езикът на гъгнивите ще говори бързо и ясно. Подлият няма да се нарича вече великодушен, нито сребролюбецът ще се прави на щедър, защото подлият ще говори подло и сърцето му ще създава беззаконие, така че да върши нечестие и да говори заблуда против Господа, за да изтощи душата на гладния и да направи питието на жадния да чезне.
а на коварния средствата са зли. Той измисля лукави кроежи, за да погуби сиромаха с лъжливи думи. Даже като немотния говори право, но великодушният измисля великодушни неща и за великодушни неща ще стои. Станете вие, безгрижни жени, и слушайте гласа ми. Чуйте думата ми, вие безгрижни дъщери. За една година и няколко дни ще бъдете смущавани, вие безгрижни, защото гроздоберът ще чезне, беритбата няма да настане. Треперете вие, охолни, смутете се вие, нехайни, съблечете се и се оголете, и опашете кръста си с вретище. Те ще се бият в гърди за приятни полета, за плодородните лозя. Тръни и глогове ще растат в земята на народа ми, още и върху всички къщи, където се веселят във веселящия си град, защото палатът ще бъде изоставен, шумният град ще бъде напуснат, крепостта и кулата ще станат завинаги пещери, наслаждение на диви усли, пазбище на стада, докато духът се излее на нас отгоре и пустинята стане плодородно поле, и плодородното поле се сметне за гора. Тогава правосъдие ще се засели в пустинята и правда ще обитава в плодородното поле. Правдата ще донесе мир и светлината на правдата ще бъде покой и увереност завинаги. И моят народ ще обитава в мирно селище, в утвърдени жилища и в тихи успокоителни места, но ще пада градушка върху падащата гора и градът съвсем ще се сниши. Блажени, които сеете при всяка вода, които изпращате там краката на вола и на осела. Горко на теб, който разоряваш, а не си бил разорен, който постъпваш коварно, а с теб не са постъпили коварно. Когато престанеш да разоряваш, ще бъдеш разорен, а когато спреш да постъпваш коварно, ще постъпват коварно с теб. Господи, смили се над нас, теб чакаме, бъди немишца всяка сутрин и избавление за нас в усилно време. От шума на метежа племената побегнаха, от твоето издигане народите се разпръснаха и плячката ще бъде събрана от вас, както гасениците събират, ще скочат върху нея, както скача скакалец. Господ е превъзвишен, защото обитава на високо. Той е изпълнил Сион с правосъдие и правда, а чрез мъдрост и знание и изобилно спасение ще бъдат утвърдени времената ти. Страхът от Господа е неговото съкровище. Ето, юнаците им викат навън, посланниците на мира плачат горчиво, пътищата запустяха, няма вече пътници. Той наруши договора, презря градовете, не смята човека за нищо. Земята жалее и изнемощява, Ливан е посрамен и вехне, Сарон прилича на пустиня, листата на Васан и Кармил окапаха. Сега ще стана, казва Господ, сега ще се възвися, сега ще се възвелича. Слама ще заченете и плява ще родите, дишането ви като огън ще ви изгори, и племената ще бъдат вар, която ври, като отсечени тръни, които изгарят в огън. Слушайте, вие далечни, какво съм сторил, и вие близки признайте силата ми. Грешните в Сион се боят, трепет обзема лицемерите и казват, кой от нас ще обитава при поглъщащ огън, кой от нас ще обитава при вечни пламъци, който ходи праведно и говори справедливо, който презира печалбата от насилията, който отърсва ръцете си от приемане на дарове, който запушва ушите си, за да не чуе кръвопролитие, и който закрива очите си, за да не види злото, той ще обитава на високо. Крепостите на скалите ще бъдат място на защитата му, хлябът му ще му бъде даден, водата му няма да липсва. Очите ти ще видят царя в красотата му, ще видят широко разпростряла се земя. Сърцето ти ще си спомня за миналия ужас, като казва: къде е този, който броеше? Къде е този, който мереше? Къде е този, който броеше кулите? Няма вече да видиш свирепия народ, народ с дълбок глас, който не проумяваш, с чущ език, който не разбираш. Погледни към Сион, града на празниците ни. Очите ти ще видят Иерусалим като безмълвно заселище, шатър, който няма да се мести, чието колове никога няма да бъдат извадени и нито едно от въжетата му скъсано, но там Господ ще бъде с нас във величието си, като място на широки реки и потоци, където няма да плава ладия с весла, нито ще мине великолепен кораб, защото Господ е наш съдия, Господ е наш законодател, Господ е наш цар, Той ще ни спаси. Въжетата ти отслабнаха,
не можеха да крепят мачтата ти, не можеха да разпрострат платната. И тогава скъпоценности се разделиха, хромите разграбиха плячката, и жителят няма да каже «болен съм», на народа, който живее в него, ще бъде простено беззаконието му. Приближете се, народи, за да чуете, и внимавайте, племена, нека чуе земята и това, което я изпълва, светът и всичко, което се произвежда от него, защото Господ негодува спрямо всички народи и пламенно се гневи на всичките им множества, обрекал ги е на изтребление, предал ги е на клане, също и убитите им ще бъдат разхвърляни, и вонята от труповете им ще се вдигне, и планините ще се разтопят в кръвта им, цялото небесно множество ще се разложи, и небето ще се свие като свитък, и цялото му множество ще падне, както пада лист от лоза, и като паднал лист от смокиня, понеже мечът ми се опияни в небесата, затова ето ще слезе за съд върху Едом, да, върху народа, който аз обрекох на изтребление. Мечът Господен е напоен с кръв, затластя от тластина, с кръвта на агнетата и яретата, с тластините на овнешките бъбрици, защото Господ има жертви в Восора и голямо клане в Едемската земя. Дивите волове ще слязат с тях и телетата с биковете, земята им ще се напои с кръв и пръста им ще затластее с тластина, защото е ден на възмездие от Господа, година на въздаяние за Сионова отплата. Потоците на Едом ще се превърнат в смола и пръста му в сяра, и земята му ще стане пламтяща смола. Няма да угасне нито нощем, нито денем. Димът ще се издига непрестанно, от род в род ще стане опустошена. Никой няма да мине през нея до века, но пеликанът и таралежът ще я наследят, кукумявката и гарвана ще живеят в нея, и Господ ще опъне върху нея връв за разорение и отвес за унищожение. Колкото до благородниците му, никой от тях няма да се намери там, за да провъзгласят царството, и всичките му първенци ще стигнат до нищо. Тръни ще поникнат в палатите му, коприва и репи в крепостите му, и ще бъде заселище на чакали, двор на щрауси. Дивите котки ще се срещат там с хиените, и пръчът ще се провиква към другаря си, също и бухалът ще се настани там, като си намира място за почивка. Там ще се загнездя отровната змия, и като носи яйца и мъти, ще събира малките си под сянката си. Да, там ще се събират и лежоядите, по двойки. Потърсете в книгата Господня и прочетете, никой от тях няма да липсва, нито ще бъде без другарката си, защото Господ казва, моите уста заповядаха това, и самият Негов дух ги събра. Той хвърли жребий за тях, и Неговата ръка им раздели с мерна връв онази земя. Те ще я владеят до века, от род в род ще обитават в нея. Пустото и безводното място ще се развеселят, и пустинята ще се зарадва и ще цъфне като крем, ще цъфти изобилно и ще се развесели дори с радост и песни, ще се даде на нея славата на Ливан, превъзходството на Кармил и Сарод. Те ще видят славата Господня, величието на нашия Бог. Укрепете немощните ръце и закрепете отслабналите колена. Кажете на онези, които са с уплашено сърце, бъдете твърди, не бойте се. Ето вашия Бог, възмездието ще дойде с Божия отплата, той ще дойде и ще ви избави. Тогава очите на слепите ще се отворят и ушите на глухите ще се отпушат. Тогава куцият ще скача като елен и езикът на немия ще пее, защото в пустата земя ще избликнат води и потоци в пустинята. Нажеженият пясък ще стане езеро, а жадната земя – водни извори. В заселището, където лежаха чакалите, ще има зеленина, страстика и рогоз. И там ще има друм и път, който ще се нарече път на светоста. Нечистият няма да мине през него, а ще бъде само за тях. Пътниците, дори и глупавите, няма да се заблуждават по него. Лъв няма да има там, нито ще се качи по него хищен звяр, такъв няма да има там, а изкупените ще ходят по него. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им, ще придобият радост и веселие, а скръб и въздишка ще се отдалечат. В 14-та година на цар Езекия, асирийският цар Сенахирим излезе против всичките укрепени юдейски градове и ги превзе.
Асирийският цар изпрати Рабсак от Лахис в Йерусалим с голяма войска при цар Езекия, и той застана при водопровода на горния водоем по пътя към Тепавичарската нива. Тогава при него излязоха управителят на двореца Елиаким, Хелкиевият син, секретарят Шевна и летописецът Йоах, Асафовият син. И Рабсак им каза: «Кажете сега на Езекия, така казва великият цар, асирийският цар, каква е тази увереност, на която уповаваш? Казвам ти, че твоето благоразумие и сила за воюване са само лицемерни думи. На кого се надяваш, че си възстанал против мен? Виж, ти се надяваш като чели на тояга, на онази струшена тръстика, на Египет, на която ако се опре някой, ще се забучи в ръката му и ще я промуши. Такъв е египетският цар Фараон за всички, които се надяват на него. Но ако ми кажеш, на Господа нашия Бог уповаваме, то той не е ли онзи, чието високи места и жертвеници премахна Езекия, като каза на Юдея и на Йерусалим: пред този жертвеник се покланяйте. И така, сега дай хора в залог на господаря ми асирийския цар, а аз ще ти дам 2000 коне, ако можеш от твоя страна да поставиш на тях ездачи. Как тогава ще отблъснеш един военачалник от най-низките слуги на господаря ми, но пак уповаваш на Египет за колесници и за конници? Без волята на Господа ли излязох сега на това място, за да го съсипя? Господ ми каза: излез против тази земя и я съсипи. Тогава Елиаким, Шевна и Йоах казаха на Рабсак: говори на слугите си на сирийски, защото го разбираме. Недей ни говори на юдейски, за да не чуе народът, който е на стената. Но Рабсак отговори: дали ме е пратил господарят ми само при твоя господар и при теб да говоря тези думи? Не ме ли е изпратил при мъжете, които седят на стената, за да ядат заедно с вас нечистотиите си и да пият пикочта си? Тогава Рабсак застана и извика силно на юдейски: слушайте думите на великия цар, асирийския цар. Така казва царят: не се оставяйте да ви мами Езекия, защото той няма да може да ви избави. И да не ви прави Езекия да уповавате на Господа, като ви казва: Господ непременно ще ни избави, и този град няма да бъде предаден в ръката на асирийския цар. Не слушайте Езекия, защото така казва асирийският цар: сключете договор с мен и излезте при мен, и яжте всеки от лозето си и всеки от смокинята си, и пийте всеки от водата на кладенеца си, докато дойда и ви заведа в земя, подобна на вашата земя, земя изобилна на жито и вино, земя изобилна на хляб и лозя. Внимавайте да не би да ви убеждава Езекия, като казва: Господ ще ни избави. Някой от боговете на народите избавил ли е земята си от ръката на сирийския цар? Къде са боговете на Емат и Арфат? Къде са боговете на Сефаруим? Избавиха ли те Самария от ръката ми? Кои измежду всички богове на тези страни са избавили земята си от моята ръка, за да избави Йехова Йерусалим от ръката ми? А те мълчаха и не му отговориха нито дума, защото царят беше заповядал: не му отговаряйте. Тогава управителят на двореца Елиаким, Хелкиевият син, секретарят Шевна и летописецът Йоах, Асафовият син, се върнаха при Езекия с раздрани дрехи и му известиха Рабсаковите думи. А когато цар Езекия чу думите му, раздра дрехите си, покри се с вретище и влезе в Господния дом. И прати управителя на двореца Елиаким, секретаря Шевна и главните свещеници, покрити с вретища, при пророк Исаия, Амосовия син. Те му казаха: така казва Езекия, ден на скръб, на изобличение и на оскърбление е този ден, защото настана часът да се родят децата, но няма сила за раждане. Може би Господ твоят Бог ще чуе думите на Рабсак, когато господарят му асирийският цар прати да укорява живия Бог, и ще изобличи думите, които Господ твоят Бог чу. Затова принеси му оба за остатъка, който е оцелял. И така слугите на цар Езекия отидоха при Исаия. Исаия им каза: така кажете на господаря си, така казва Господ: не бой се от думите, които си чул, с които слугите на асирийския цар ме похулиха. Ето, аз ще сложа в него такъв дух, че като чуе слух, ще се върне в своята земя и ще го направя да падне от меч в своята земя. И така Рабсак, като се върна, разбра, че асирийският цар воюваше против Ливна,
защото беше чул, че той заминал от Лахис. А царят Чуда казват за етиопския цар Тирак, излезе да воюва против теб. И когато чу това, прати посланници до Езекия, като каза: така говорете на юдейския цар Езекия, кажете му: твоят Бог, на когото уповаваш, да не те мами, като казва: Иерусалим няма да бъде предаден в ръката на асирийския цар. Ето, ти чу какво са направили асирийските царе на всички земи, как са ги обрекли на изтребление, че ти ли ще се избавиш? Боговете на народите избавиха ли онези, които бащите ми изтребиха, Гозан, Харан, Ресеф и еденяните, които бяха в Таласар? Къде са ематския цар, арфатския цар и царят на града Сефаруим, Наена и Наава? А когато Езекия взе писмото от ръката на посланниците и го прочете, Езекия отиде в Господния дом и го разгъна пред Господа. И Езекия се помоли пред Господа: Господи на силите, Божи Израилев, който седиш между херовимите, ти и само ти си Бог на всички земни царства, ти си направил небето и земята, преклони, Господи, ухото си и чуй, отвори, Господи, очите си и виж, чуй всички думи на Сенахирим, който го изпрати да похули живия Бог. Наистина, Господи, асирийските царе запустиха всичките области и земите им и хвърлиха в огън боговете им, защото не бяха богове, а дело на човешки ръце, дървета и камъни, затова ги погубиха. И така, сега, Господи Боже наш, отърви ни от ръката му, за да познаят всички земни царства, че ти си Господ, единственият Бог. Тогава Исаия, Амосовият син, прати до Езекия да кажат: така казва Господ, Израелевият Бог: чух това, за което си се помолил на мен против асирийския цар Сенахирим. Ето словото, което Господ изговори за него: презряте, присмяте се девицата, Сионовата дъщеря, зад гърба ти поклати глава, Иерусалимската дъщеря. Кого си обидил и похулил ти, и против кого си говорил с висок глас и си надигнал нагоре очите си? Против святия Израилев. Господа си обидил ти чрез слугите си, като си казал: с множеството на колесниците си излязох аз върху височината на планините, върху уединенията на Ливан, и ще изсека високите му кедри от браните му елхи, и ще вляза в най-крайната му височина, в гората на неговия Кармил. Аз изкопах и пих вода, и със стъпалото на краката си ще пресуша всички реки на Египет. Не си ли чул, че аз съм наредил това отдавна, и от древни времена съм начертал това, а сега го изпълних, така че ти да превръщаш укрепени градове в купове развалини? Затова жителите им станаха безсилни, уплашиха се и се посрамиха, бяха като трева на полето, като зеленина, като трева на покрива на къщата, и жито прегоряло преди да изкласи стъбло. Но аз зная жилището ти, излизането ти и влизането ти, и буйството ти против мен. Понеже буйството ти против мен и надменността ти стигнаха до ушите ми, затова ще сложа куката си в ноздрите ти и уздата си в устата ти, и ще те върна по пътя, по който си дошъл. И това ще ти бъде знамението: тази година ще ядете това, което е саморасло, втората година това, което израства от същото, а третата година посейте и поженете, насадете лозя и яще плода им, и оцелялото от юдейския дом, което е останало, пак ще пуска корени долу и ще дава плод горе, защото от Иерусалим ще излезе остатък и от хълма Сион оцелялото. Ревността на Господа на силите ще извърши това. Затова така казва Господ за асирийския цар: няма да влезе в този град, нито ще хвърли там стрела, нито ще дойде пред него със щит, нито ще издигне против него могила. По пътя, по който е дошъл, по него ще се върне, и в този град няма да влезе, казва Господ, защото ще защитя този град, за да го избавя, заради себе си и заради слугата ми Давид. Тогава излезе ангел Господен и порази 185 000 души в асирийския стан. И когато хората станаха на сутринта, ето, всички онези бяха мъртви трупове. И така асирийският цар Сенахирим се тръгна и отиде, върна се и живееше в Ниневия. А докато се кланяше в светилището на бога си Нисрох, неговите синове Адрамелех и Сарасар го убиха с меч и побегнаха в Араратската земя, а вместо него се възцари синът му Есарадон.
По това време Езекия се разболя до смърт. Пророк Исаия, Амосовият син, дойде при него и му каза: Така казва Господ, нареди за дома си, понеже ще умреш и няма да живееш. Тогава Езекия се обърна към стената и се помоли на Господа: Моля ти се, Господи, спомни се сега как ходих пред теб с вярност и с цяло сърце и върших това, което беше угодно пред теб. И Езекия плака горчиво. Тогава Господнито слово дойде към Исаия и каза: Иди и кажи на Езекия: Така казва Господ, Бог на баща ти Давид, чух молитвата ти, видях сълзите ти. Ето, аз ще добавя към живота ти 15 години и ще избавя и теб, и този град от ръката на сирийския цар, и ще защитя този град. А това ще ти бъде знамението от Господа, че Господ ще извърши това, което каза. Ето, ще върна сянката 10 стъпала назад, които е изминала върху слънчевия часовник на Ахаз. И така, слънцето се върна назад 10 стъпала, които преди това беше изминало. Ето какво писа юдейският цар Езекия, когато се беше разболял и оздравял от болестта си. Аз казах: В половината от дните си ще вляза в портите на преизподнята. Лиших се от остатъка на годините си. Казах: Няма да видя вече Господа, Господа в земята на живите. Няма да видя вече човека, като съм между онези, които престанаха да живеят. Жилището ми се премести и се вдигна от мен като овчарски шатър. Навих живота си като такач, от основата той ще ме отреже. Между сутринта и вечерта ще ме довършиш. Успокоявах се до сутринта, но той като лъв троши всичките ми кости. Между сутринта и вечерта ще ме довършиш. Като лястовица или жерав, така крещях. Стенях като горголица. Очите ми изнемощяха от гледане нагоре. В утеснение съм, Господи, стани ми застъпник. Какво мога да кажа аз? Той ми каза и сам го изпълни. Ще ходя смирено през всичките си години, поради огорчението на душата си. Чрез тези неща живеят хората, Господи, и само в тях е животът на моя дух. Така ще ми изцелиш и ще ме съживиш. Ето, излезе за моя мир, когато имах голяма мъка, и ти от любов към душата ми си я избавил от рова на тлението, защото си хвърлил зад гърба си всичките ми грехове, защото преизподнята не може да те хвали, смъртта не може да те славослови, онези, които слизат в рова, не могат да се надяват на твоята вярност. Живият, живият, той ще те хвали, както аз днес. Бащата ще извести на децата си твоята вярност. Господ е близо да ме спаси. Затова ще пеем моите песни с струнни инструменти в дома Господен през всички дни на живота си. А Исаия беше казал: Нека вземат нани смокини и ги сложат за компрес на Цирия, и царят ще оздравее. Също и Езекия беше казал: Какво е знамението, че ще отида в Господния дом? В онова време вавилонският цар Меродах Валадан, Валадановият син, прати писмо и подарък на Езекия, понеже беше чул, че той се разболял и оздравял. И Езекия се зарадва за тях и им показа къщата с скъпоценните си вещи, среброто и златото, ароматите и скъпоценните масла, цялата си оръженица и всичко каквото имаше между съкровищата му, в къщата му и в цялото му владение не остана нищо, което Езекия да не им показа. Тогава пророк Исаия дойде при цар Езекия и му каза: Какво казаха тези хора и откъде дойдоха при теб? И Езекия отвърна: От далечна земя идат при мен, от Вавилон. Тогава Исаия попита: Какво видяха в къщата ти? Езекия отговори: Видяха всичко, което има в къщата ми, няма нищо от съкровищата ми, което да не им показах. Тогава Исаия каза на Езекия: Чуй словото на Господа на силите. Ето идат дни, когато всичко, което е в къщата ти и каквото бащите ти са събрали до този ден, ще бъде пренесено в Вавилон. Няма да остане нищо, казва Господ, и ще отведат от синовете, които ще излязат от теб, които ще родиш, и те ще станат придворни в палата на вавилонския цар. Тогава Езекия каза на Исаия: Добро е Господнето слово, което ти изрече. Прибави още: Не е ли така, щом в моите дни ще има мир и вярност?